Внимателно! Йохан, пристигнал си. Но къде е конят ти? Ларс, сключих страхотна сделка. Виж. Йохан, сигурен ли си, че си постъпил правилно? Хей, я виж това. Каква прекрасна гъска! Да вървим, Ларс. Побързай. Хайде! Колко хубаво ще изглежда тази гъска, вързана с въженце, да плува в езерце на двора ни. Насам всички! Вижте каква прекрасна гъска! До Коледа остават 6 месеца да се угои. Тази мършава гъска не струва повече от този сноп овес. Насам! Предлагам тази безценна ряпа! Това е честна сделка! Каква обида! А ти какво ще ми предложиш? Нещо още по-ценно ли? Грахово зърно. Предлагам ти овцата си. Овцата? Ама наистина ли? Не, ти само ме дразниш. И гъската ми също. Знаеш ли колко често моята баба казва: деда си имахме една гъска? Виж само каква хубава вълна има. От нея става чудесно пълто. Да, винаги съм искала да имам овца. Като се сетя само за всички вълнени пуловери. Благодаря ти. Благодаря, благодаря. Внимавай с нея. Малко е опърничева. Гъси, гъси, гъси. Добра гъска. Спокойно, спокойно. Здравей, добри човече! Пак се срещаме. Май си направил нова замяна. Миналия път беше с крава, сега си имаш гъска. Не е ли прекрасно? Сега моята бабка ще е наистина щастлива. Сменил си кон за гъска? Какъв е този гонг, дето съска? Малко си смъкнал стойността, не мислиш ли? Но щом казваш? Ами да, гъската яде по-малко от един кон и можеш да я храниш и с обелки от картофи. Какво каза? Че имал стелки от пантофи? Може би смятате, че старецът сключил лоша сделка, но той бил щастлив. А още повече се радвал, когато се сетил колко щастлива ще бъде жена му. Какво прекрасно същество! Твоя ли е кокошката? Моя и на баща ми. Знаеш ли какво? Искаш ли да ги разменим? Да смениш гъска за кокошка? Много бих искал да имам кокошка. Жена ми ще се зарадва на яйцата. Моля те, татко, гъската ми харесва. Ами, добре тогава. Сигурен ли си? Ама наистина ли? О, да. Жена ми винаги е искала кокошка. Сега вече Герда ще е наистина доволна. Хайде. Останете си със здраве. Какво носиш в този чувал? Ябълки. Пълен чувал. Повечето са червиви. Но това са много ябълки. Де да можеше моята бабка да ги види?
Нашата ябълка никога не е имала толкова много плодове. Миналата година роди само една, при това червива. Твои ли са? Не, нося ги на някого. Би ли ми помогнал да ги носим? Разбира се. Искаш ли да ги разменим? Ами, не знам. Това е най-добрата кокошка носачка, която си виждал. Погледни. Какво мислиш? Договорихме ли се? Слушай, ти се шегуваш. Тази малка кокошка за цяло прасе... Не, за ябълките, разбира се. За ябълките ли? Ти да не си... О, ама... Защо не каза веднага? Искам да кажа, ако си сигурен. Очите на Герда направо ще изхвъркнат, като ги види. Ще може да направи много ябълкови пити. Ожаднях. Йохан, ела да те почерпя. Ларс, какъв късмет. Ти си добър съсед. Услужи ми с коня си. Виж ти! Успя ли да направиш добра замяна днес, приятелю? Да, виж. Какво има в този чувал? Ябълки. Стотици ябълки. Ябълки ли? Стотици? Какво? Възможно ли е това? Нека обобщя. Сутринта ти имаше кон, нали така? После го размени за крава. Не. Като го видях, беше с овца. Каква ти овца? Беше с гъска, нали така? Видяхте на пазара! Да, така е. Но размени гъската за моята кокошка. А сега имаш чувал с червиви ябълки. Каква? Замяна на цял кон? Цял тон? Твоята старица хубавичко ще те подреди, щом се прибереш. О, не, няма. С жена ми винаги сме сговорни. Всъщност, най-вероятно ще получа целувка. Целувка? Моля всички за тишина. Нека да сключим облак. Облак ли каза някой? Прекрасна идея! Сигурен ли си? Те са ми съседи и до сега не съм ги чул да спорят. Залагаме едно чувалче злато. Това са 100 монети. Аз мога да заложа само този чувал с ябълки. Елате с мен и сами ще чуете какво ще каже моята бабка. Добре, обзаложихме се. Чувалче злато срещу чувал с ябълки? При това червиви. И така, богаташите били сигурни, че ще спечелят облога с простодушния старец. Добър вечер, бабо.